Здравей, България! Повече практика, по-малко теория за бъдещите шофьори. Това гласят промени в правилата за шофьорските курсове. Курсове, разписани от образователния министър. Задължителните часове по кормуване за кандидат-шофьорите ще се увеличат от 31 на 42 часа, но времето за теория е намалено с 14 часа. Сега вижте подробности в репортажа на колегата Стоян Нешев, а после ще разговаряме с Йонко Иванов от Съюза на преподавателите по автомата подготовка. Ана Мария е на 21 от Смолян. Кара шофьорските си курсове в София. До сега е била 14 часа на пътя. Паркирала съм, карала съм по булевардите, в кръгови кръстовища съм влизала. Не мисля, че някой е готов след като вземе книжка. Не мисля, че някой става шофьор след като вземе книжка. За сега не е карала извън града. С промените това ще е задължително и то поне 6 часа. От тях минимум 3 трябва да са на магистрала, скоростен път или участък с интензивен трафик. Не, тайна, че на един голям процент курсисти целият курс минава по 5 улици в съответния град. На тези 5 улици изпита, на тези 5 улици е курс. А след това, като вземем книжката, само на тези 5 улици ли караме? С промените всеки кандидат за книжка ще кара най-малко 10 часа по улици и булеварди с голям трафик. Поне 2 часа ще се кормува в мъгла и през нощта. Това спри тръгни в един голям процент от водачите ги води до отпускане, започват да си роват по телефона. Ако по време на обучението се разбере самия курсист, стигне до извода, че когато не се чувства подготвен, по-добре е да не тръгва на път, смятам, че това също ще бъде изключително полезно. От бранша пресмятат, че увеличението на часовете зад вулана ще се отрази на цената на курса. Очаква се той да стане около 1000 лева. Ако се увеличат задължително с 12 часа, приблизително цената ще хвъркне между 200 и 300 лева нагоре. Обсъждането на новите правила продължава. Йонко Иванов, добро утро. Кои са новите моменти, които са за по-хубаво според вас? На мен ми звучи добре повече практика и по-малко теория, защото да, не се става шофьор след курса и даже и след изпита. Добро утро. Добро. Разума надделя, министъра на образованието се вслуша в необходимостта от повече учене през целия живот на един човек и съответно се реализира една идея, която бе подкрепена от Министерство на вътрешните работи, Министерство на транспорта и от бранша, именно за увеличаване броя на часовете. И тук вмъквам, че цената на курса няма да се увеличи, както се твърди и тук в изказванията на мои колеги, а се увеличава съответно броя на часовете, което ще доведе до нова цена на самият курс. Какво? Няма да са повече парите, така не, ли? Не, парите ще са повече. Има уловка. Няма уловка. Цената ще се увеличи, ако останат тези 331 часа и направим курса 1000 лева. Сега увеличаваме с 10 часа по стойността на тези еди колко си пари. Пропорционално се увеличава. Но получаваме срещу това нещо повече, което е в плюс на държавата. Защо това нещо се наложи? Защото в старата програма, явно някои от хората, които коментираха тук нещата, не са запознати, че и в този момент имаме обучение на автомагистрала, имаме 3 часа, които са записани, имаме обучение и нощно време. На практика не е така. На практика, за да излезнем от София, на нас ни трябва поне 1 час. И останалите 2 часа, когато ние нямаме възможност и в другите магистрали да обърнем посоката на движение, за да се върнем, нямаме пътен възел на такова разстояние, ние нарушаваме нормативните документи в момента и то не се не прави. Се прави да. Отделно пък и парка е доста амортизиран на много места и хората предпочитат да не карат с висока скорост, защото съответно колата може да се разпадне на дадени участници от пътя. Затова продължаваме с увеличаване броя на часовете по магистрала. Оказва се, че българина не може да шофира бързи автомобили в момента и на бързи пътища. А съответно и когато се появят един-двама джедаи или еди какви си там по пъти и почнат да засичат или да ви дишат в гърба, ние не знаем какво да направим. От друга гледна точка... Това ли е по-големия проблем на практика? Защото, честно казано, като водач помня, че моя ужас беше как ще паркираш после, връщайки се, и по малките улички за водачите не е ли по-трудно? Сега, има си една програма, по която ние работим и я спазваме. Много е интересно, че напоследък нас ни третират едва ли не като престъпници, ще ни сложат едни гривни на престъпниците да ни следят къде караме и по какъв начин се движи нашият автомобил. На базата на тази програма по-голяма част от часовете се дават на местата, където вие трябва да бъдете изпитани.
Евентуално, добре, да, на самият изпит вие трябва да имате поне едно 60-70% от качествата да шофирате безопасно и след това да излезете на пътя. И това е обучение през целия живот, да се донаучите. Но става така, че хората не могат да шофират с 40 км в населено място и на другия ден да излезнат и да карат с 120 или 140. Но разумът не е на такова високо ниво и на родителите, и на хората, че да могат това нещо да го съпоставят и да кажат, ние не сме готови, ще трябва с предложител да шофираме още дълъг период от време. Затова след като Моркова не върши работа, ще върши работа тоягата. Казано на български език. Отиваме на това нещо. Хората ще се учат, за да могат да излезнат. Ние ще бъдем задължени да им дадем тези часове. Ако вие се качите от тук до Бистрица, има един куп или Симеонови, или пък от Пловдив отидете, има достатъчно улички, или пък във Велико Търново по тези кривини, където са в извънградски условия, много по-сложно да шофирате и да владеете автомобила при една доста по-различна скорост на движение, при една смяна на темпото на движение от трета, четвърта, четвърта, втора и преодоляване на бързи леви, десни завой по вертикални и хоризонтални криви. Именно това е заложено. Отделно нощно шофиране, да, тук виждам, че сте извадили като акцент шофиране в мъгла. Еми вчера имаше мъгла. Всеки един би могъл да влезе в тази мъгла и да шофиране. Но ако няма шофиране в мъгла, днес се стъмва в 5 часа. Значи часовете реално бихме могли да ги дадеме в следващия диапазон на нощната част. Не е задължително да е точно мъгла. Значи казваме. А пък евентуално най-елементарното нещо е човек, ако иска да стигне до нова телевизия рано сутринта и мине тук през Христо Ботев. Освен, че има мъгла, имаме и тапа. Имаме и тапа. И човека ще се научи да шофира с тапата. Това означава спиране, потегляне и не на последно място да спазва правилото на ЦИПа. Че няма главен път, когато имаме тапа. Имаме ляво, дясно, ляво, дясно. Това означава, че ние сме повече учители, трябва тези хора да ги научим и на етика. Че трябва да ги превъзпитаме, а те съответно да превъзпитат своите родители в поведението си. А не ние да ги учим на едно, а когато той се качи на голямата мощна кола на татко или мама, съответно да прави каквото си иска, защото с голямата кола няма санкции за тях. Именно за това тези часове се увеличава и се дава възможност на хората съответно да добият повече опит. А една цифра от 100, 150 или 200 лева в момента не играе никаква роля, защото един калник и един мигач на един автомобил, когато неволно го чукнете, е 250 лева най-малко. Така че нека да не поставяме каруцата пред коня и да смятаме, че цената ще се увеличи на курса. Цената няма да се увеличи от гледна точка на това, че се увеличава обучението и тогава вече това нещо води последствия. Аз трябва да държа да подчертая, че цена от 800 лева или 850 беше 2008 година. В момента курса е много по-нисък. И докато всичко се качва нагоре, цената на курса пада. Така че от тук натам имаме нещо, което би трябвало да стане така, че да могат тези часове да се дават реално и хората да разберат, че ще получат срещу това нещо и съответно по-голямо качество на обучението. За което обаче държавата трябва да си изиграе своята роля. Часовете за теоретична подготовка достатъчни ли са, че да могат и да още се... Още едно уточнение правим. Запазва се обема от материала и от знанията, които се преподаваха до сега, но тези на базата на тези 40 часа. Защото сега, например, аз се чудя, въпрос на шофьорски умения е ли или на тотално непознаване на правилата за движение по пътищата. Това, което показваме почти всеки ден, са шофьорите в насрещното движение. Ами аз ще ви отговоря на въпроса, защото и вчера имаше заседание на Държавната обществена консултативна комисия и се поставиха много въпроси. С удоволствие гледам вашето предаване рано сутрин, когато се показват на колко места хората не са паркирали правилно. И до момента държавата абдикира от отговорността си. Ние не знаем дали полицията трябва да ги санкционира, дали съответно общината трябва да ги санкционира тези хора. А във всичките тези случаи ние газиме в пари, няма кой да вземе тези пари. А гледахте ли в насрещното? Вчера беше в Пловдив. В смисъл, почти всеки ден в насрещното. И не мога да разбера, хората ли не разбират къде се намират и са се объркали. Да не говоря в кръгови, в обратната посока на кръгови. Абсолютно. Живеем в толкова объркан ден днес, че и това е реално, защото нацията ни е психически болна и не знаем кой какво прави, защо го прави и по какъв начин го прави. Тук отварям скобата и с тези селфита, с които трябва да се следи обучението на водачите на моторни превозни средства. А това е за да се докаже, че... Че сме били на урок. Ами това е, да. че едни хора са се срещнали с едни началници и в една тъмна стая са си направили една уйдурма, която не се знае за какво и защо е направена. Защото да е не може да бъде, защото това е нарушаване на Конституцията. Член 32 ни казва категорично, че никой няма право да ни снима, да ни филмира, да ни следи и съответно други неща без наше съгласие или без наше излишно позволение. А в момента се правят едни проекти или по-точно се осъществява един проект на точно определени фирми, не избрани на свободен принцип, които да кажат, окей, ние сме съгласни да бъдем снимани. Това са 120 000 човека в годината, които се обучават. По 31 часа в момента, по 4 селфита са 7 милиона селфита. Отделно няма такъв закон, който да позволява на една фирма да ви прави
за снимане и да разполага с вашите биометрични или лични данни. Което означава, че това може да бъде само офесора на държавата и тя може да си позволи със закон това нещо да го прави. Тоест искате държавата да съхранява и да прави такива снимки? Държавата, ако го прави със закон, да, но някаква паралелна фирма, която да съхранява всичките тези селфита, които утре биха могли да бъдат произволно използвани. Примерно, ако се снима едно момиче, млад шофьор с вас, какво ще стане? Ами може и него да го няма и мен да ме няма на другия ден. Защото или аз, или момичето вечерта може да седне, да пия чаша бира и то да не знае аз с какъв телефон съм я снимал. С един или с два телефона аз мога да си направя това селфи и да го пусна в общественото пространство и да измислят един куп други неща. Или на ефекта на дипфейка би могло да се позволи навсякъде. Отделно тези телефони струват пари. Те са много висока версия телефони. Кой ще плати за това нещо? Ученика или аз ще платя? Отделно аз трябва да използвам интернет пространство в момента, което аз го заплащам. Разберете, че има далавера в цялата тази система. Някой търси нещо да получи. И отделно, ако спре тази система да работи, какво се получава натам? И другото отделно, че аз мога да осъдя някого за това. Именно заради това нещо. Да, ние направихме едно изследване от 8 човека в много фирми в страната. От 10 човека само един-двама бяха съгласни това нещо. Но оставете го това, каква е целта, след като държавата в момента по време на изпита разполага с ваше видео, с ваше селфи, с ваше заснимане и съответно цялата тази информация се преповтара от някаква фирма. Добре, и утре, ако стане... Не е измислено това, че трябва да го измислим? Аз ви казвам как е измислено. Едни хора са видяли с едни началници и са го решили. И понеже писменно искам отговор от министъра на транспорта да разбера кой в това министерство крайна сметка кара влака. Има ли машинист или няма машинист? Чакаме тази седмица. Ако нямаме отговор до края на седмицата, тече по процедура една подписка и след това протестни действия. Защото всичко това е свързано. Ние сега пискаме, че курсът се увеличи с 10 часа, с 200 лева, а това нещо като ускъпи самия курс с още 200 лева, тогава родителите какво ще кажат? Така ли? Еми, горе-долу така излиза. Аз трябва да си купя нов телефон. И ви питам вас, един човек, който кара C и D категория на 45 години, дошъл от село на Нагорнище, той трябва ли да си купи специален телефон, за да се заснема с мен? Явно трябва уточнение да се направи по този въпрос с снимките. Да. Не, не всички хора са толкова фотогенични, като вас двамата, разбира се. Това е удоволствие. ще заснемем. Да. Много ви благодарим. Отвориха се наистина нови въпроси и нови детайли. Ние продължаваме пълен напред. На Извънградска. Айде на Извънградска. На магистралата се качваме. Да, излизаме. На автопилот. И това трябва да се научат на автопилот. Не забравяйте.